By the way, Ти на себе си да сложиш максимума на пермишените, пак няма да може да ме кикнеш, човек. Трябва да ме ги бликнеш на мене. разликата е, че аз знам как. Аз ще си направя нужните пермишени, за да модифицираш моите на максимум. Тогава няма да можеш да бараш моите изобщо. Дали? Да. Да, ще му идеи сега да ти махне изобщо да не можеш да направиш. Да. Един год, иначе не става. Ми правиш го, а той обаче остава една възможност. Той сервер админа на TeamSpeak, главния, само той може да ти ги маха. Да бе, ама той трябва да е с такъв с ключ да влезе. Да, с ключта. Аз мога да се генерирам в момента ключ за... Аре бе, 5 секунди. Ама твой ключ не може да отмени неговия. User disconnected from your channel. Да, ме стига тебе да те отмени, не стига. Отмени го вика. Уй? О, италианската Велисов и Антери пак развалят всичко. Така е, малко. Велисов е... Аз ти казах това да го изкараш win rate трябва да го оправиш, човек. Как се оправя, бе? То на 50 и няколко хиляди битки как се оправя, верно. Коя е питица искаш да отиди с 113? User disconnected from your channel. Матадора. Момчета, я пуснете стрим. Рубикона и Дишев отиват, аз съм го пуснал. На Мареска GG. Чакай малко, Камзи ще забавя да мини фетес. На джами ли те? Да, Дишев и... не. Минавайте. Дишев и Рубикон сте на прозорец. Фейтлеца, къде отиваш бе, User братленце? disconnected from your Тия channel. пресичат. И Велислав Или с не тия пресичат. 113. От тук сме. Давай, тук може да минат. Кобра, какво направя, брат? Ме гледам по карта, Тия какво тичат става, оттатъка, бе, брат. Нищо, трябва да ги хванем. Трябва да ги хванем как пресичат. Няма как да пресикат със всичко. Петлес направо сам. 113 покажи тук на гла. 50 Да. метата минайте по първа. Минаха вече. Да, те минаха като цяло. Нищо 113 стой тук на гла и ги гледайте. Опа, утре си. ODG как го шимнаха. И аз 113 тя лати насам. Арчето... Опа, тази седмица трябва да умре, хора. Тая няма как да се махне оттам. Даже тя да не е в къл. Да, Май. имам да го убия докато не се... Те връщат. Матадор, я дай да стрелна. Достатъчно че го изгоря, не дейте да отвър. Не, пред мен изкочи самолета. Фрага Хора, се внимай, че това им е силна карта. Дишев, внимай там, Дишев, ако гледаш внимай, сам. Силна има и артилерия. Арти го батчат. Остана тук, защо заседнах? Мене му сетнаха с тях. Дишев, махни се оттам, човек. Махни се, защото... Така, кръстосът красиво. Да. Петлес, ако тя е Да, по-добър, яма бутни, Руби. Че май заседна го, човек. Как му се заседне тук, бе? Аз се корам, брат. Добре, мерси. Внимайте цартито, хора. Тя 50 бета, нали не свети там от ъгъла? Не. Давате. Дишев, аз ти казах. Те са на 9-та линия всички нареденията. 9-та, малко. Има тество. Това бе. Мареска, внимай. Скоро. Хора, 62 отгоре. Как? Ти често... Хора, внимайте, бе, защо им влизате, бе? Не им влизаме, бе, брат. Отидох да му дам един шот, то ме проби с обикновен, бе. Шибан педерас. Я пак свет, моля. Къде? Ето е стото да трябва да го свет. User joined your Дишев соло, не channel. давайте кръв ви и двамата. Хора, ние чакаме в момента, те трябва да направят нещо. Ето го. Здравей, педерас. Лапаш ли на мъже, а? Ай, още един, хора, приберете го. Изгасна. Нищо, нека е така, нека ние да вкараме, защото
Дай назад, трябва. Бе, Чакай, не бързай Браво. да душите. Опа, бачат. Светнах, светнах. браво. Ще иска го убият, чекай, не ги сетва заедно. Артито им е тук някъде. Петка, изглежда да мина, че съм в оптика. За мен е интересно Артито как стреля. Здравей, курволяк. Гънкерия е това, Вики. Обаче 750 средна алфа, вкарах 650. Между другото, тия къщи мога да ги чупим евентуално. Не знам, не виждам смисъл като цяло. Добре. Смисъл може, ама то много време, много изстрели трябва. Опа, 62. Още една. Аз ги светя, те нима светят вече, човек, аз съм се 100 с медиум. Хора, е на това те 62, моля, частично да му спускаш. Опа, 62 открито. Артито е на F0. Имат артито Диши, пред. внимай. Да, аз ви казах, че там е арт. Значи аз светвам Браво, на Вики. къщата. Ето тук някъде. Арто къде е? На F0. На F0 е, да. Там някъде, да. По принцип, ако се криете зад тия зад влаковите, ще ви вкарва по 700 максимум. Ето тук стреляйте по тези къщи с хета, ако мога да ги свалите. Ето тези къщи. Проджи, внимай, що светят тук. Даже, Дишев, ако искаш... Опа, и 7. Тебе ли светна, Проджи? Какво? Внимай да не ти излязат, ей тук през дупката може ти излязат да те приберат, Проджи. Хора, 3-0, ние си кампим Да, супер си е за сега. Супер. За нас е супер, да. Бата! Те трябва да се показват, за да давате стрелини. Ето е бата светъл малко. С тия медиуми едва ли ще избягат без да ги светна? Просто не давайте на артито им поводи да вас стрелят. Здравей, душа! Как е живота там? Сладолет, тебе си искат, брат. Света. Аре! така. Сладур! Ема си за го снайпнаха. Тия нашите оттам ги изкартиха, бе, човек. Това май не е слушал за транзия. Хора, заключвате танко, не дейте така напред. Не знам, тук нема светят, те ще се двойки повече. Чай да ги шашна малко. Аз поглеждам тук да ги сет. Я вземи това тук. Опа, ще се двойка хора. Не мога да капнем. О, ето го. Те тук имат още бая танкове. Ай... Хора, давайте и по къщите, ако трябва на 62-ката. Аз там на купка ще... Батчата е горе, самолет. Батчата е горе. Петля смърт. Его. Натискате ли ги оттатък? 50-бето, ако ги натискате 50-бето, не стой на 0, Лапа, там Тери, да. отивай с тях. Да, отивам, аз стрелях. Аз тези седмици ги имам само да се залепат за къщите ги имам. Дай Феде, стреляй напред. То с конкурентът сам по мен стрелят. Това вече няма да стреля. Артилерията, браво. Усетила къде е заплахата. Нямам шот, бе, мамо стара. Ако можем на едно да ги оставим. Да, хора, не заключвайте танкове. Аз им казвам, че аз на тази карта тук ма родиха, бе, човек. Къде искат да ме убият някакви ТСОП, бе? И на СЛ-то бяхме много силни тук. Между другото, вчера беше 15 на 1, нека и днеска да остане така. На 0 беше. Вчера беше на 0. Да, на 0 беше. Тия са малко по-силни, айде да им пуснем един танк. Има напред. Ето новото учил, След бре. 2 седмици могат да ни приберат танк. Само не знам Трамзи, защо си вика здрасти сам на себе си. Горе в ляво ще след двойката. Да. Опа, Дишев, прибери.
За малко. На коса му динозавър беше да ни я вземе. Я да видиме демиджа сега. Няма какво да го гледаш демиджа. Я да видиме сега демиджа. Кажи Да, защо самолета си е бил викаш... особена заплаха за тях, определено. Кажи защо си викаш здрасти сам на себе си, бе. Защото не ми действат хапчетата, бе, брат. Добре, бе, ти къде стреля 10? Къде стреля 10 пъти, бе? Техните стотици ги пръснах долу, бе, мен. Ти лут ли си, бе? Батита, User disconnected from your channel. Скъртия, човек. Аз ги пръснах горе, сестото имам 306 и 200 евро. Добре беше, добре. Брат, признавам те. Естото ми е любимо. Признавам те сестото. Не знам, хора,